Здравейте, скъпи лъвове и тези, които имате луна или асцендент в лъв, и на всички случайно преминаващи и кликнали на това видео, с които картите са решили да си поговорят. Не мърдайте. Аз съм Деси Ковачева и съм астролог. Това четене е за слънчевото затъмнение и новолуние в Дева на чудесно. Взимаме те в Дева на 21 септември. Тази година имаме две новолуния в Дева. Добре, ти си нетърпелив. Така, значи това е някакво съобщение, което е спешно и което ще ви зарадва. Също така, това може да е някаква активност сред приятели. Сред приятели нещо може да им съобщавате, да имате повод за празнуване. Сега обаче аз ще изтегля карта, която така или иначе се полага да опише вашата енергия. Така, това е обесеният. Това може да е ситуация, в която е нестандартна за вас. Нещо, което за първ път ви се случва. Сега тук обикновено сте в група и когато трябва да направите някакво съобщение. Какво е препятствието? Препятствието е петица, седмица пентакли, прощавайте. Седмица пентакли е една карта ни напред, ни назад. Седмица пентакли може да бъде ситуация, в която сте свършили една огромна част от работата, но трябва да направите следваща стъпка. Примерно имате идея за бизнес, но този бизнес трябва някак си да потръгне, трябва нещо да направите. Може да ви трябва съдружник, може да ви трябва някакъв маркетинг. Ако става въпрос, сега тези карти не показват точно взаимоотношения, но това може да е ситуация, защото това е препятствието, в която да сте сега дали е в приятелска група или може да е в работата, в която имате съмнения. Може да имате съмнение, че някой не е честен с вас. Може да имате съмнение на този човек, мога ли да му се доверя. Тук не знаете какъв да бъде следващия ви ход. Картата на позицията на миналото, това е карта, която това е успех. Постигнат успех буквално може да означава и дете, което се е появило при вас. Тази карта има отношение и към бизнеса, към начинания, към инициативи, които са бизнес инициативи. Сега тук може да търсите някакви съдружници, или бизнес партньори, които обаче имате големи съмнения. И тук не знаете напред ли, назад ли, трябва ви повече информация, трябва да проведете още един разговор. По-близкото минало. По-близкото минало паш жезли. Паш жезли е едно начинание на пътешествие, образно казано. Сега може да ви се наложи, примерно, да търсите тези партньори от чужбина, защото буквално това може да дава информация, че тези хора са отдалече или че вие сте отишли при тях и те са на друго място, просто се намират. Вашата нагласа, двойка мечове. Двойка мечове е карта, която има отношение към в момента няма да взема решение. Трябва ми повече информация. Явно вие точно сега не искате да действате, не искате да имате някакъв ход, или някакво действие, което да разкрива следващия ви ход. По-скоро това е една карта, в която искам да си почина от мислене. Искам да си почина от всичките тези кроежи, които съм правил или правила. Бъдещето. Хванах Ленорман. Нищо. Тази карта, която изтеглих от Ленорман, това са лилии, това е бизнес. Най-вероятно точно това иска да ми кажат картите, че става въпрос за бизнес. Ще я оставя тук, защото тя сама си дойде. Бъдещето, шестица чаши. Шестица чаши е карта, която казва, аз ще се доверя на хора, с които имам опит от миналото. Хора, с които вече познавам, хора, които обичам. Това е моето обкръжение. Това е много хубава карта. Тя е малко носталгична, но казва, че вие по-скоро гледате на вече изградено доверие, а не толкова на нови хора.
Тоест, ако търсите контакти, вие ще търсите контакти от познатата ви среда. Вие, още една карта, която има отношение към начинанието. Ас жезли. Ас жезли има отношение към инициативата, към първата крачка, към първата идея. Това е карта, която показва решителност. Сега започвам, сега стартирам, няма да бавя нещата. Всичко съм приготвил, всичко съм изградил, няма да бавя първата си стъпка. Няма повече да се чудя. Това е карта, която изразява категоричност и нещата ще се случат сега. Сега се случват, сега започвам. Обстоятелствата. Двойка пентакли. Двойка пентакли на позицията на обстоятелствата нещо трябва да промените. Нещо трябва да промените около план, нещо трябва да напаснете, примерно трябва да се преместите. Ето тази карта може и точно това. Вижте колко паднаха ви се две двойки. Двойка мечове и двойка пентакли. Може да изисква преместване физическо. Ето тук тази карта показва, че става въпрос за някакво пътуване. Не винаги може да е ментално, може това пътуване да е физическо. Промяна на средата ви, промяна на местоживеене. Какво е препятствието? Това е Плутонова карта. Сега тук се е интерпретирали карма. Това е картата на Страшния съд. Аз предпочитам оригиналното и название. Не съм особено съгласна с интерпретацията в тази колода. Тук има 2-3 карти, с които не съм особено съгласна с картинката. Иначе другите карти са превъзходни. Това, което не желаете, на позицията, която не желаете да минете през някаква пълна промяна. Както казах, това е Плутонова карта, картата на трансформацията. Възможно е, да, ако е преместване, просто се премествате. Не искате да минете през това. Възможно е да сменяте работа, да сменяте хората, с които работите. Или, примерно, това може да има отношение към някакви непопулярни мерки, които трябва да предприемете. Така, някаква крайност, в която трябва да се стига. Каква е развръзката? И все пак ще трябва да се стигне до абсолютно обновление. Това е картата на смъртта. Това означава, че всичко ще се промени. Това решение, в което вие сте в момента около това новолуние, това показва пълна промяна на обстоятелствата. Вече нищо няма да е същото. Ще има преди и след. Това показва тази карта. Не искате да минете през обновлението, но в края на краищата ще зачеркнете изцяло един план, ще започнете нов план и сякаш всичко започва от начало. Ще сложа една допълнителна карта. Така, това е паш чаши. Паш чаши показва, може да е покана, може да е някакво изпълнено желание, то може да е малко, но то ще даде нещо, което вие харесвате, нещо, което ще ви зарадва. Буквално тази карта може да означава поява на дете. Ето тук казахме, че тази карта може да означава и дете. Тоест, вие ако ставате родители, повече нищо няма да бъде както преди. И това е ново начинание, което много ще ви хареса. Което ще ви научи на нови емоции, защото чашите винаги имат отношение към емоции. Ето тази рибка, която се намира в чашата, която се загатва, че може да изпълнява желания, е тук. Сега ще изтегля 3 карти Ленорман. Детелина, пръстен, риби. Така. Сега, пръстена винаги има отношение към съдружие. Може да е брак, може да е предложение към договор. Рибите имат отношение към пари, към бизнес. Детелината
Значи осъществено желание, може да е брак, може да се жените, омъжвате, ако е бизнес е осъществена сделка. Тези карти тук по-скоро показват една много щастлива развръзка на ситуацията, в която сте. Те нямат тази категоричност, тук тарото, което показва. А и първата карта, която излезе, която неволно изтеглих от тестето, картата на лилиите. Тя също има отношение към сделките, към бизнеса. Така че много хубаво подреждане относно това. Ако сте в процес на договаряне, то ще се осъществи, осъществена много добра сделка, осъществен много добър бизнес план с добро заплащане. Картите на Ленорман излязоха така доста категорични в това отношение, за което ви благодаря за вниманието, скъпи лъвове, и на всички случайно преминаващи. Желая ви успешно новолуние и до следващия път!